подчертая, че през годината 62 настъпиха известни кризисни моменти в ЦДНА. Причините бяха главно смена на генерацията. Тогава трябваше да излязат от отбора бележити футболисти, като беше Бошков, Манолов, Найденов и последователно Миланов, Янев, по-късно и Колев. Това даде сериозно сътресение в играта на отбора и кризата беше неминуема. Тя продължи от 62 до 65 година, когато на сцената вече излязаха новите армейци, известните сега футболисти Якимов, Цанев, Йорданов, Боби Станков, Пенев, Гаганелов. Те вече послужиха за основа на новият отбор. По-късно към тях се присъедини Жеков, Филипов, Марашлиев. Отборът, съставен от тези състезатели, вече представляваше достатъчно сила в нашия футбол и той продължи славни традиции, създадени от големият отбор през десетилетката 50-60 година. Ние сме от малото поколение, т.е. което приехме един от най-големите отбори в лицето на Жоро Найденов, Бог да го прости, Кирчо Лекаров, Манолов, Бошков, напред, Гато Парнодов, от който се учихме, Янев, Колев, Митко Миланов. Просто ние бяхме първите, които влезнахме в този отбор исторически, който дълги години след него просто се старахме действително да бъдем отбора на ЦСКА. Да бъдем просто и, например, те не научиха и на дисциплина в лицето на Крум Милев, по-късно и господин Орбанджи, и той даде плеяда от треньори, добри футболисти в нашето поколение и просто годините минаха много бързо. Да говорим нещо за история, действително тя не научи много и, както се казва, в последно време, ако се възродиме, пак ще бъда от ЦСКА. Просто сега сме горди, че действително сме играли в този голем клуб с много големи традиции. Един от най-реномирани в нашия футбол. И ако трябва да се връщаме, може би едно от историите на ЦСКА е матча с Интер Милано. Тогава ЦСКА постигна един от най-големите си успехи. Ние бяхме вътре в, как да се каже, ролите, които изпълнявахме. Аз бях един от голомайсторите, който постигнахме голяма история, голям мач, голяма радост и на България, и на нас. Просто тогава вдъхнахме и доверие на привърженици, на себе си, че може да играем от по-високо класа. Има, разбира се, и други мачове, които доста могат да се споменат. Мача с Ювентус. Които самите те се чудиха как може да играем така добре, как може да постигнем този успех и тук в София. За нас пример беше един от изтегнат футболист Гацо Панайотов. Както казва господин Цанев, ние се учихме от нашите стари, опитни футболисти. И ние ги уважавахме. Да. Много важно. Не само, че служихме, но ги уважавахме и до ден днешен ги уважаваме. Това може би ни накара да постигнем и по-големи успехи, понеже носихме обувките, лъскахме обувките, какво ли не, гледахме ги в очите, когато ни кажеха някой път някой дума, ние плачехме, нали, някой забележка. Просто бяхме чувствителни. Просто имаше голяма дисциплина. Голямо уважение и голяма дисциплина. Гаранция за много успехи, естествено. Един от големите примери беше покойния Жоро Найденов. Запазил съм спомен от него като всеотдаен спортист, грижовен съпруг и баща. Въобще беше... За пример, за пример беше за нас. В отношение на тренировки, в отношение на дисциплина, в отношение на човечност. Нещо изключително беше. А че реванш между ЦСКА Червено знаме и